Експозицията, разположена в фоето на библиотеката, е посветена на полковник Владимир Серафимов, освободителят на Родопите. През тази година се навършват 155 години от рождението на полковник Серафимов, славният командир, под чието ръководство 21-ви средногорски пехотен полк извоюва свобода за Смолян и селищата около него. И това е вторият повод за изложбата. Материалите, включени в изложбата, снимки, книги, публикации в печата, плакати и други, представят штрихи от портрета на полковника, дейността му като военен, семейни снимки и спомени на близките му за него. Специално място в изложбата е отредено на действията на полководеца и неговия полк в средните Родопи. Признателността и почитта на поколенията към подвига на героя е изразена в множество материали, представени в експозицията. Днес четвъртокласници имаха възможност да я разгледат. Децата се запознаха и с втората изложба, представена в отдел изкуство, посветена на гласовете на Родопите. В нея с повече от 100 библиотечни единици на книжни и електронни носители, както и с доста снимки, е представено творчеството на най-популярните родопски изпълнители – Радка Кушлева, Валя Балканска, Надежда Хвойнева, Бойка Присадова, Георги Челингиров, Младен Койнаров, Румен Родопски и Христина Лютова. Двете експозиции могат да бъдат видяни от посетителите на регионалната библиотека в Смолян до средата на месец ноември.